Toto. Urs. Така. О, аз съм починал отпред, добре. Да, съм наотпред. Бум! Айде време за изитане. Добре, сега е много важно насколко никога не ме удара. Ай, мене ме удариха отзад, това че го поех. Добре го поех. Ох, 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 чакай малко. Стой! Добре, гордо. Добро кацаме. Добре, сега съм на второ място. Чай сега, много е важен за воя да не те отфраскат мене. Не, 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 не. Добре, взех чекпоинта. Ей, мене как не... Такова, леле сега, гледай сега нека дърщина. Ами брат, пази са. Айде, всичките изчезвайте от мене. Ама някой ми взима от буста много гадно. Ох. Чакай бе човек, кой ти го наби така? Леле, то спич къде па... А, това те... Къде па... Къде падна? Само те гледам. Не се във въздуха без иска ми. Чай са, не ме ударите! Леле, удариха ме! Добре. Айде, изчезвайте бе! Нещо не се получава. Преседват ме си още. Кажете се бе, ще ви дам пари бе, ще ви подкупя. Ей, фак! Леле, как ми шиба даволнчето! Леле, как ми шиба! Обаче пак успях. Монстър е! Брат, здрасти! Някакво се обърнах. Конкуренцията с теб е жестока. А, не успях да се таковам! Не! Да шибам живота си! Я се спях. Фак! Не! Добре, сега го направих! Пета, че съм! Ти кой си? Шести. Ами, той с монстъра се засекохме и малко не се получи работата. Ох! Ох, чакайте, че тия... А, четвърти съм, добре. А, чай, шести съм. Кво стана, бе? Последно, кой съм? Добре, пети съм, фак. Ами, петата позиция не е зле, ама тоя пич ме настига зад мене и ме плаши. Това си ти. Оф, изчезло тук, бе! Ох! Ха-ха-ха, айде! Аз, каквото кажа, става. Така, сега това трябва да го оцеля така, че да се завъртя. Аре, жуп, жуп. Опа, направихме кръчето във въздуха. Красота! Не знам как го направих. По принцип ги фейлвам тия. Добре, аз съм тука до тия. Ще мога да ги настигна, особено и сега, когато се забавят. Ма чайте, че той аз ще се забавя. Аре, бе, спри да ме бавиш, бе, и не съм на 90 години да ме бавиш. Искам да живея. Айде, че много знаеш да затичаш. Време за излитане! Лело, сега точно много малко чекпоинчета. Човек, накрая сме! Е, сега ако мога да ги издухам тука. Нещо буст, айде, ала бала, портокала. Пусни ми брат, атка, мерси. Ай сега и някой друг да ми пусне. Айде четвърти, малко се забавих тука. Блок, аз помислих, че тия дето спират. Леле, два чекпоинта, изчакайте ме! Не, колата ми няма душа, бе, дай газ, бе, човек! Колата ми умря, бе, човек, защо е толкова бавна? Айде, сбутите се, де... Няма да се сбутат. А, ето го! Ето го, трети съм, да! Айде, трети! Финиша, бичес! Лош! Ай са! Айде! Айде, ако не съм първи, е би шибача, ще шиба някой. Да. Някой да се погрижи за монстъра, да не бе... Как ще... Завивай, завивай, завивай! Ох! Майко, прецаках нещата. И този го прецаках и аз сам се прецаках. Ужас направо. Айде бе! Аз съм кой е наотпред сега? Аз състезание съм DNA. Ами браво на тебе. Не виждам! Добре, вече виждам. Десети съм. Уляла! Ох, чакай, цепнах се в това. Ами дайте някакво града, слушайте, аз тук знам, че нагоре трябва. Чай са. Време е да полетим. Така. Шегувах се, а добре, тихо, Мирка, лов за те, бро! Аз съм от целият тунела, човек. С това неоцелване си умреш 10, аз ти казвам. Я ще съм DNF сет. А, така! Мале, пак ще се потапяме, бе! Оф, да. Колата тука кара с 10. 11 съм. Аз по-добре пеша да почва. Дай му! Колко чекпоинта? Ох, 14. Добре. Ох, пак ще се спираме тука.
Абе, аз да не се връщам сега. Леле, мале. Завръщането. Тук не разбрах какво се случи. Браво, че ме спре това. Ей, какво стана, бе, запецнах. Така, така. Уху-ху. Ох, тука се шибам сам, защото мога да си го позволя. Не, опа, опа, оп. Абе, я, тихо. Пичаги е. Илянката издъбе с тази тихомирка непознат тука. Ей, фак, чай, че се таковах. Аре, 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 още 7 чекпойта. 6, вече ги отброявам, отброявам ги. Опа, някой е зад мен обаче. Някой е зад мен, иска да ми открадне победата. Мале, ако някой ме изпревари, това е да вълнчо. Мале, да вълнчо, брат, стой на страна от мен. Аз отброявам секундите за DNF. Лили, майко, тука брутална катастрофа стана. Три чекпойта. Три чекпойта. Три чекпойта. Два чекпойта. Виждам финиша вече. Чакай, бе. Ето го. Ох, пара, къде е, бе? Той е пред мен. Леле, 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 леле. Finish him, bitches!